Запознахме се на морето. На Джулая. Слънце, парти, море, вълни, разговори до зори. Сякаш бях в някакъв романтичен филм. Разговорите ни протичаха все едно, се познаваме с години. Имаше я химията. Той беше забавен, умен, но най-вече различен. Влюбих се. После той замина. Учеше икономика в чужбина. Пишехме си постоянно от сутрин до вечер. Заспивах с неговото лека нощ, събуждах се с неговото добро утро, казвахме колко се обичаме, всичко беше прекрасно. Да, разстоянието създаваше някакви трудности, но аз вярвах, че нашата любов е истинска. След известно време започнахме да си пишем и по-интимни неща. Пращахме си и снимки. Така поддържахме нашата връзка. Мислех, че можем да си имаме доверие. Че сме само ние двамата. След време обаче, разстоянието започна да оказва влияние на нашите взаимоотношения и връзката ни се промени коренно. Аз не издържах и един ден му казах, че искам да се разделим. Той не можа да го приеме. Пишеше, звънеше, молеше се, плачеше. И после започна да ме заплашва. Един ден ми изпрати скриншот. Скриншот с мои снимки, качени в телеграм група с десетки хиляди мъже. Коментари, подигравки. Обсъждаха тялото ми като парче месо. Наричаха ме с обидни думи. Казваха, че съм си го просила. Това беше неговото отмъщение. Мислех, че ме обича. Но любовта не те унижава. Любовта не използва тялото ти, за да те накаже. Това не е любов. Това е насилие.